Привет от студиото на младежките новини на Варна. Градът, който цяла година е с титлата Европейска младежка столица. Днес започваме с една много европейска инициатива. Празник на музиката имаше в първия летен астрономически ден. Fête Music е традиционна френска инициатива, чието шесто издание събра стотици млади хора на две основни и девет по-малки сцени. Шест часа Варна беше огласявана от различни стилове музика – поп, рок, опера. А кулминацията на голямата сцена на входа на Морската градина беше група Котарашки. Организатор е Франкофонският център във Варна с подкрепата на общината. Празникът на музиката е момент, в който можем да забравим всички проблеми, да се отпуснем, да танцуваме, да обиколим всички сцени. Един момент на прекрасно общуване. Аз винаги съм се занимавал с музика от начало като меломан. Първо аз съм голям фен. След това в последствие стана инцидентно, просто любовта ме подтикна и да свиря. И от музиката в сърцето рязко завиваме към кварталите и техните панели.